TrueDriver, здравейте! Здравейте! Организираме една сватба за лятото и от мястото, където ще бъде, ми дадоха вашия номер за евентуално извозване на гостите. Добре, чудесно. Бихте ли ми казали за коя дата става дума и все пак кое е мястото? Да, значи сватбата мислим да е в Перущата хил и дата остава за 6 юни. Ние работим с тях, така че предполагам ще стане доста лесно. Бихте ли ми казали за колко човека става дума все пак? Гостите ще са около 120, обаче ще ни трябва евентуално извозване на около 60 от тях. Останалите са с личен превоз. А ще ви трябва в двете посоки или трябва само да ги приберем след събитието? Не, само за прибиране ще ни трябва. Добре, за това предлагаме две опции, като едната е всички да тръгнат заедно, а другата, която по принцип препоръчваме, е да тръгнат на групи, да кажем през час. Да, това ще е много по-удобно за нас, според мен, защото има и по-възрастни хора, някои ще искат да си тръгнат по-рано, други малко по-късно, така че през час е супер. А освен от България, ще очаквате ли гости от чужбина? Всъщност да, имам двама мои познати, ще пътуват с жените си от чужбина, така че възможно ли е да ги вземете от летището? Да, възможно е, разбира се, но при по-сложни организации обикновено препоръчваме да направим една среща, когато е удобно за вас. Да, а кога работите вие? Ние работим всеки ден, 24/7, така че когато желаете, просто заповядайте. Веднага ще ви изпратя на WhatsApp контактите ни, както и мястото, където се намира офиса. Ще ви очакваме. Супер, значи тази събота неделя с жена ми може би ще минем към Пловдив, така че ще ви се обадим. Добре, ако аз не съм тук, ще предупредя колегите да ви посрещнат. Благодаря ви много. За нищо, приятен ден, чао!